Здравейте, скъпи приятели, с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват. Сега ще се спра на въпроса на Мирослав Алексиев, благодаря му за добрите думи, който е свързан с изнесената вече от Мерцедес информация за това, че тяхната задвижваща система е с мощност над 900 конски сили. Колко над 900 конски сили е въпроса и къде са останалите? Колко близо до тази граница са Ферари, къде са Рено, къде са Хонда? Наистина от Мерцедес в една среща с медиите, британските медии, наскоро признаха, че в последния си вариант тяхната задвижваща система е с максимална мощност от над 900 конски сили. Но истината, че не е много над 900 конски сили и причината за това да не се доближи примерно до границата от 1000 конски сили не е в невъзможността на технологията или на Мерцедес да направят или на останалите да направят задвижваща система, дори в момента с настоящите ограничения на правилата, която да достига 1000 конски сили, например. Няма никакъв проблем за това. Въпросът е, че не може да бъдат използвани тези 1000 конски сили в рамките на състезание на квалификация, поради ограничението, което има в правилата за количеството гориво, което може да се използва от автомобила в хода на състезанието от една страна и другото ограничение, което води до приблизително тази стойност на максимална мощност на задвижващите системи, е свързано с горивния поток, с тези 100 кг на час, които има като ограничение за потока, който може да се подава към цилиндрите от захранващата система в автомобила. При това тези 100 кг гориво на час са позволени да бъдат достигнати при над 10 500 оборота, а максималният таван на развъртане на двигателя е 15 000 оборота. Но ако, примерно, един производител се доближи до границата от 15 000 оборота, то тогава ефективността и количеството гориво, което използва за да достигне тези, примерно, 14 500 оборота, е много голямо и става неефективна работата и няма тази печалба да бъде постигната, макар да се достигне още малко над границата от 900 конски сили от автомобила, но горивото няма да бъде достатъчно, за да се завърши състезанието. Не знам дали достатъчно ясно се изразявам, но ограничението на горивния поток всъщност ограничава в момента производителите да варират около тези 900 конски сили максимална мощност. В съвсем близко бъдеще, 2017 година, ако този параметър бъде променен, дори в крайна сметка и количеството гориво в резервуара на автомобилите не бъде увеличено, кой знае колко много, 1000 конски сили съвсем не са проблем. Сега, по отношение вече на самата конкуренция, дали останалите са много далече от тези 900 конски сили, 920, нека да вземем като някаква база за максималната мощност на Мерцедес в момента, едва ли са много далече и Ферари, а и вероятно останалите не са много по-назад в използването на горивото вътре в самия двигател с вътрешно горене. От Хонда са абсолютно убедени, например, че в самата работа на двигателя с вътрешно горене, при впръскването на горивото в цилиндрите, всички останали параметри, те са близо до Мерцедес. Онова, което специално на Хонда бе гигантският проблем през миналата година, бе използването на допълнителната енергия от завъртането на турбото, добавянето на тази електрическа енергия към работата на основния двигател с вътрешно горене. При Хонда имаше дефицит от 160 конски сили тогава, когато примерно всички тези системи, свързани с мотор-генераторната група, отвъртането на турбото, дори с мотор-генератора, който генерира енергия при спиране и след това обратно от батериите тя да бъде добавена енергия към работата на самия автомобил. Тези неща не функционираха и Honda реално затова нямаха капацитет да се борят с своите съперници. Сега естествено има много признаци, че тези неща полека-лека се усъняват, макар че лично аз ще съм безкрайно любопитен в Барселона на тестовете да видя точно как Хонда ще успеят да направят работата на своята система, свързана с работата с турбото, достатъчно ефективна, с по-ниски обороти на турбото. Турбото ще стане по-голямо, когато
твърдят, че отново трябва да е вътре във вето на двигателя. Със сигурност диференциацията при тях ще бъде от порядка на около 60 конски сили поне в началото на 2016 година при Ферари. Разликата с Мерцедес вероятно би могла да бъде сведена до съвсем малки нива, и то на различните писти, при различните режими на работа, при различния начин на настройване на двигателя с вътрешно горене, като реакция на педала, на гъста и всичко останало, може да се променя дистанцията спрямо Мерцедес. Ако всички онези неща, за които се говори и за което ние писахме в списанието, именно изключително висока степен на компресия вътре в двигателя с страшно ефективно използване на горивото при всяко едно впръскване в цилиндрите, всичко това, ако е вярно, при Ферари консумацията на гориво би могла да бъде изключително ефективна и в много големи етапи от движението на автомобила, дори да не е като максимална стойност на максималната мощност равна на тази, която има при Мерцедес, дори може да е много близка или дори в някои по-ниски режими да бъде с по-добри характеристики. При Рено също стъпката напред трябва да бъде направена в няколко посоки. На първо място това е двигателя с вътрешно горене, където те определено изостанаха през миналата година. Сега с разработките, които Марио Илиен ще прави в Великобритания. Аз бях на представянето на Рено в Париж и мога да ви кажа, че онова, което споделиха хората от Рено за взаимодействието си с Марио Илиен, който трябваше да започне още миналата година, след разправите с Red Bull, при положение, че Red Bull му плащаха на Марио Илиен, за да прави нова горивна камера за двигателя с вътрешно горене, пък те имаха видим конфликт с Red Bull, те просто не искаха да използват тази технология. В същото време, онова, което те предлагаха да бъде експериментирано от Red Bull вътре в колата, също бе отложено. В крайна сметка в Бразилия Даниел Рикардо използва някаква част от техниката, но те са наясно какво трябва да се промени и при тях промяната на двигателя с вътрешно горене плюс измененията на целия пакет трябва да подобрят параметрите на задвижващата им система, но отново една дистанция от 50-60 конски сили минимум ще има в капацитета на задвижващата система на Рено спрямо това, което има при Мерцедес. Тъй, че това са данните, които има сега като предварителна информация. Веднага след тестовете аз съм сигурен, че ще имам още допълнителни данни, малко повече, ако щете дори така визуално наблюдение върху начина на работа на автомобилите, на задвижващите системи. През 2015 година няма да забравя първия тест, първия ден, в който застанах на един завой, като видях Росберг как върви, почти бях убеден, че световният шампионат трудно би могъл да има някакво друго развитие от това, което имаше през 2014 година, и така стана. Дано сега картината да е различна, дано наистина всички тези промени в задвижващите системи, които правят и Honda, и Renault, и Ferrari, ги доближат до Mercedes, но при всички случаи Mercedes едва ли също така няма да направят стъпка напред, защото те са пределно наясно с всичко това, което имат до момента като развитие. Миналата година направиха един феноменален нов задвижващ агрегат и използваха реално само данните от 2014 година. Всичко беше променено. Просто развитието няма как да спре. А най-важното за нас е наистина да има по-голямо изравняване на силите, но любопитен съм, защото подходите са различни вече. Има всеки един е много по-наясно с информацията, която е натрупал през последните години за това какво може да подобри, и дано да са направили стъпка напред и Honda, и Renault, и Ferrari, всички, за да стане още по-интересно. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.